Здравейте! Ние ще ви представим един бюджетен спортен автомобил, който е изключително подходящ за начинаещи шофьори и хора, които току-що са взели книжка. Да, както е. Идеята е, че колата е доста достъпна и също така с спортен характер. Колата каква е? Кажи каква е колата? Колата е Hyundai Coupe. Колата е кола. Hyundai Coupe, в случая това е от 2000-та година, втора генерация Hyundai Coupe. Основно разликата е фейслифт. По-големия мотор 2 литра, 139 конски сили. По-големия мотор 2 литра си една. Това е големия осмак. Това е големия Срязан на мотор, половина. голямата зима, 94-та година, шегата на страна. Тези автомобили са предлагали с два двигателя. За европейския пазар 1.6 и 2000 кубика, като колата, която е тук. Като 1.6 е 116 коня, 2000 кубика е 139 коня и 1.6 твърдо не ви го препоръчва, защото върви убийствено малко. Ще ви харчи много и спортна кола, Да. ама друг път. И гори колкото дволитровия двигател и влиза пък в тъпия голям данък, така че като е гарга, поне да е рошава. Точно така. Чефо! Чефо! Къде си? Как се отваря? Като на японска кола, чакай. Какво правиш, бе? Возя се. Айде ще носим джибрите, излиза. Днеска обратно пропорционално на всичките ни видеа започваме първо от багажника, понеже е доста по-интересен. Много удобен багажник, понеже е доста по-интересен от двигателя на тази кола. Всъщност тази кола има доста голям и удобен багажник за спортен автомобил. Преспокойно може да возите багажа на цялата челяд. А ако искате да стане комби, тук има две копченца на задни седалки, пускачи, майко, ски, шейни, слалом, колела, всичко. Изключително голям багажник има този автомобил. Дори не се задуших, докато никой не отвори багажника. И преспокойно може да отидете с семейството си навсякъде или ако сте млад човек, както по принцип е предназначена тази кола за такива хора, да се изнесете от вашата квартирка. Еми да, ама айде, че наистина не са шигурно за джибрите. Джибри ще носи. Както знаете, в света на бизнеса е много по-добре да вземеш нещо на готово, отколкото те първа да откриваш топлата вода. Така са направили и от Hyundai, обърнали се към Mitsubishi и те са им предоставили готови двигатели, доста хубави, ноу-хау и по този начин Hyundai дръпнаха доста напред, както сигурно знаете, ако се интересувате повече от автомобили. А двигателчето тук е именно предоставено от Mitsubishi, то си е Mitsubishi. Всъщност е копия на 4G63, изключително здрав двигател, надежден, безпроблемен. Единственото нещо, което се забелязва след години при купетата е, че почват да горят масло, защото все пак са карани от млади хора, тинейджери, които са... които дават много газ, прекъсвачи. И не се грижат толкова за автомобилите си, но този екземпляр тук, понеже е изключително запазен и собственика изключително много се го гледа, грижи го, слага му скъпо масло и така нататък, колата не гори масло и просто е безпроблемен, надежден, няма какво ще се случи. Както се каза, как тази кола е произведена края на 99-та година, може просто да я запалите, ако се случи в Норвегия, Северна, Южна Корея или където пожелаете, поне Да се напазарувате. да се пазарувате и азиатска кухня. В големия багажник ще наредите джибрите Точно така. и всичко ще е окей. Вече се намираме вътре в колата и аз съм седнал отзад, за да кажа моите първи впечатления, понеже автомобила се представя, че наистина е широк за купе и мога да кажа, че понеже се намирам така отзад, нали, главата малко ме опираше преди малко в капака, но не е болка за умиране, понеже аз съм 1,84 м висок, тук Николай пуска някакви работи и какво виждаме. Има очила, аз ще продължа да водя тук
с очила, има стойка за чашки, ще да има и стойка за чашки. И стойка за чашки има, която се отваря доста елегантно. И след като Чиф си предаде А, интелектуален вид. да, искам да кажа, че има и стойка за очила. И така, има и хубава бибитка, така ли? Ти какво ще кажеш за автомобил? Ами аз съм много впечатлен от клаксона, който е битка. Няма да свирим повече, че ще дойде полицията. Също така съм много впечатлен от скоростния лост, който, ако ви е писнал, сменяте ръчни скорости на съвременните коли. Fuck. Които, нали, сега карате Жук от 1971. Искам да ви демонстрирам. Вече сме на четвърта. Даже не трябва да държите скоростния лост. Вече сте на четвърта. Не е разбит, така работи. Така си е просто на тия коли много лесно сменят скоростите, което е много приятно като карате повече колата, особено в градски условия. Понеже това е една голяма екстра, както ми подсказва Стефан да ви кажа. Но по-интересните екстри са тези, които наистина са екстри, например климатика. С климатроник има ли? Няма ги с климатроник. Да, тук имат само обикновен климатик. Обикновен, колкото е обикновен. Баба, че на времето в Жигулата си с климатик се е возила. Това са модерни работи. Жигулата е много специална, тунинг изпълнение. Жигулата, те пероснати само крадат от Италия. Където са измислили всичко, освен македонците. Да се върнем на колата, етапа на страна. Тук има копче за реглаж на фаровете отпред. Реглаж? Това е много витя. Как те да, това е поздрави на колежките ми от Рентокара, които регулират всичко по автомобилите. Понеже, както ви показахме, багажника е доста голям, може да го натоварите и от тук си регулирате фаровете дали да светят нагоре или надолу, за да не светите в очите на колегите. Голяма екстра всички колеги. Когато напълните с джибри, тогава да не светите в очите на колегите. Има реглаж също на силата на светлината в таблото, да. Предни и задни халогени, задна читачка, която тук е демонтирана за по-добра визия, 2 airbag-а. Аеродинамика, най-голяма е тази аеродинамика. Чатпад. 2 airbag-а, варещо са Канче. Като спрете на някоя чешма покрай пътя, аз имам вадите по-добра това идея. нещо и... тук се скривате тревицата, тук лепиче, тук пахаче и на границата няма и мога да нахванат, нали? Защото не иска да нахващат. Или някоя куче ще ви изяде тук има също опора за кръста, която се надува. Да, тя се казва ломбална опора. Да, ако също има като в уния скъпите мерцедеси. Подаване на колана, малко е ръчно, трябва някой да гледа коста. Аз съм шокиран. Това е кола 2000-та година, автоматичен волан. Технологията просто е от 21 век. Волана също е регулируем. В интерес на истината, тук е кожен много малко. Да, много е удобен между другото и кожата е изключително запазена, казахме ви вече, че... Понеже автомобил е запазен, както кожата на скоростния лост, както и маршона тук. Да. Както и маршона на ръчната спирачка. И какво друго да ви кажа, моята кожа е много запазена, защото съм много млад. Ако някой се интересува... Мажеш с плажно масло, да не изгаря на плажа, поне сме от Варна. С края съм мазен. Много ходим на това. И така, сега ще поговорим... Много пазим колите, на които правим ревюта. Вярно е. И другото нещо, което искаме да ви кажем, че колата наистина е доста ергономична и удобна за двама човека. Тези, които са отзад, да му мислят. Лично позицията на шофиране на този човек тук малко не мисля да се набра отзад, но това все пак е спортен автомобил, не сте го взели да возите джибри. Не, той може да возите джибри в багажника, но не сте го взели да возите 4 джибри в него. Да, тук ще си возите приятелката, отзад ще си возите якито. Това е за задната седалка. Си возите джибрито и не, отзад на задната седалка ще си возите якито, защото багажника не, бе, виж сега, сериозно. Побирам се, ето вижте, побирам се, спокойно ми е отзад. Сега не мога да кажа, че съм като фейс класа, ама на японеца, корееца, грешка. Го е измислил тук, може да не се вижда в момента, но корееца го е измислил да се слагам тук на ката, нали? Да, и така има едно малко педалче, като го натисните, гледайте какво става. Отново технология от 20 и излизат и, виж сега, значи виждал съм хора да излизат от Hyundai Coupe отзад да седалка по най-различен начин. Първият начин е така. Абе този бе, не мога да излиза бе този бе. Първи начин. Втория начин. Аз съм далеко пинявам. Така. Трети начин. Това е... Трети начин. Четвърти начин. И така. Видеото. Първите ми впечатления от колата са, че държи се доста добре на пътя. Окачването като цяло е разработено с помощта на Porsche 911
2005 година. Тя малко по-рано потръгва разработката на този автомобил, но качването е разработено от Porsche. Държи се добре в завоите, макар че колата е напредно и както всички автомобили напредно страда от недозавиване. Но се държи доста добре. Задницата на тези автомобили е малко лека. Двулитровият двигател с него 139 конски сили дава достатъчна мощност, за да се чувствате сигурни при изпреварване на дълъг път и да набира добре автомобила. Разхода на гориво извън градско е много добър, като може да го свалите с нормално каране спокойно под 7. В градско от зависимост как карате и от трафика, но по принцип е около 11 на 100. Изключително лесно се шофира. В смисъл такъв, че волана е много коректен, има добър фидбак, така да го нарека, от кормилната рейка. Малко ме дразни това, че волана в някои моменти е прекалено мек, не е достатъчно твърд в завоите, в смисъл такъв, че рейката няма чак толкова добър фидбак. Иначе за шофиране е доста лесна колата, вътре е удобна, с почти всички са с климатици, аз много малко съм виждал версии без климатик. Те имат шибидах, в принцип те, които са без климатик, но има и версии, които са и с климатик и с шибидах. Ето в момента дори навън е доста топличко, пуснали сме си климатика. Климатика на тия коли е много силен и хубав, както и парното зимно време. И нямате никакъв проблем. Скоростната кутия е супер здрава. Тя е 5 степенна ръчна, нали, както е тук, или 4 скорости автоматик, като при по-новите изпълнения, които вече са GK, които са с 2.7 V6 двигатела, те са с 6 степенна ръчна скоростна кутия. Тук виждаме една имитация на S3. Да, състезава с нас. Изключително всичко е ергономично, докато си вътре в автомобила, всички уреди са насочени към тебе. Малко не ми харесва, че корите на вратите също са долу. Ченгата е. Когато си в един спортен автомобил, рамото ще трябва да пада малко под кората на вратата, т.е. да си под прозореца, за да имаш по-ниско усещане по-спорно. Седалките са доста удобни, дори при дълъг път не изборяват. Така, че като пасажир как се чувстваш? Аз като пасажир в момента гледам един човек, който пресече пътя адски много умно и не знам какво мисля. Но за колата, на мен ми е много удобно тук. Колата вози тук ми е много удобно. Чувствам се, че в момента може да пътуваме, както сме тръгнали към Златни пясъци, може да се продължим и към Румъния и после нататък. И ще ми е много комфортно и приятно. Колата е тиха, с добра шумоизолация. Грешка. На фона на кабриолета, който карам, окей. Много ми е тихо в момента и много хубаво вози. Плавно, въпреки че все пак е стабилно в завоите. Както Стефан ми показва в момента, както и какви хубави спирачки има. Заради сеята отпред, който реши да завие в последния момент. Няма да заглушаваме. Колата е с всички серийно с ABS, почти всички са с 4 дискови спирачки, нали, отпред и отзад, като отзад са стандартни, отпред са вентилирани. Наистина спират много добре. Изправна ли е спирачната система? Спират много добре, понеже не са и много тежки, 1250 кг. Николай за неговите здраве, тук виждаме отзад L-антената. Между другото, всички Hyundai купета имат L-антени, но много малко от тях са с здрави такива, понеже след години хората не ги поддържат, в смисъл трябва да се смазват с силикон, с силиконови спрейове, за да имат достатъчно лубрикант, за да се движат безпроблемно. Там много хора... Майко! Там много хора не ги поддържат. Чакай, че това е бегна полица. Да. И затова повечето Hyundai купета са струшени антените. Тук антената е здрава и безпроблемна, защото както казахме, тук направо горе излизаме на пътя за Варна. Тук и там да. И... че хубаво котенце в една Honda Accord, майко! Да. За антените малко Hyundai купета са здрави, работещи такива, но тук, както казахме, собственика се грижи изключително добре да автомобила си, затова антената му работи. Ти сега пробваш окачването на колата, което е разработено от Porsche и колко държат гумите? Колата е с нови гуми.
Ще я кажа, че се чувствам в Порше, но всъщност се чувствам до един автобус. Чувства се в Hyundai купе. С тия глупости, това е просто един автомобил, не може да го сравняваме с Porsche. Ами, моите първи впечатления от колата. Преди малко минахме през легнал полицай и нямаш никакъв проблем. Удобна дръжка. Между другото, тук ще включим кадър, как всъщност колата по принцип не е много висока. Това какво прави, бе? Имаш един гей на пътя. Както е. Всъщност е добавен преден лип от Seat Leon Cupra, ако не се лъжа. Да, Seat Leon Cupra, който стана много популярен на след, както онези липови от Renault Лагуна, които ги ръгат на всички. Николай влиза много бързо в завоите! Много приятно се държи колата по завоите. Не, колата не се държи приятно. В момента съм на пасажирското място, изключително ми е приятно, удобно, широко. Слагам се ръчичките отстрани тук. Имаме си подлакътничи, имаме си всичко, имаме си сейник с, разбира се, огледалци, да се гледаме колко сме красиви и невероятни, ако сте дами. Да, пък на мен ми е много приятно и леко да карам колата. Колата се кара без никакво усилие. Хубаво е да погледнете километража от време на време, понеже може лесно да се отпуснете и да надвижите ограничението. Да, колата в интерес на истината не се усеща много километрите в час, докато се движите и като се отпуснете малко кръка на педала и така до към 100-120 км в час въобще не се усещат. С окачването е стабилно, дава ви увереност в завоите, задницата е малко лека и някой път има но иначе всичко друго е добре. Да, в момента, понеже не се вижда хубаво, се движим по двулентов път между Златни пясъци и Варна, доста натоварен. И както вече казах, просто не е никакъв проблем. Пътуваме си, може да си пътуваме така 5 км, може да пътуваме и 500. И това е от тези коли, които сядате, карате и като пристигнете за където сте тръгнали, дори да не е много близо това място. Да, не сте толкова изморен. Да, всъщност дори има реален шанс да слезете по-отпочина от колата, отколкото сте били. Леко, че тук се е завъртял. Да, тук има някакъв се е завъртял. Решива да прави скандинавски флик. Охо, тя направо е задната гума завиваща. Направо, да. Правя 4 завиващи колела на Citroen Berlingo. Та, чак отпочинал не, но малко е шумна колата, понеже все пак е ефтино купе и се песили от някои неща. Малко може да, и когато гумите не са толкова високо класа, малко по-шумни, това нещо се отразява, но не е нещо болезнено. В интересните се потъва добре. Вътре малко се получава един странен акустичен звук, понеже тавана е кожен. И малко се получава, всички са с кожен таван, което е хубаво. Не увисва, не се цапа, ако сте пушачи, не стават жълти петна и така нататък. Няма рамки на вратите, което е супер яко и газарско. Да. Повечето младежите, сега ще демонстрирам. Отварям вратата, движение! Шугвам се. Не правите така. Спирачките също са много приятни. Доста ефективни. Абе, като цяло, как да ви кажа, колата е сглобена, е направена много добре за цената си, скучна е за каране, ако трябва да бъда откровен, но пък, какво да ви кажа, за тези пари взимате автомобил, който е здрав, надежден, добре конструиран и сглобен, удобен и скучен за каране. В интерес на истината, както мисля, че споменахме вече, колата е много подходяща, ако сега сте взели книжка, това ви е първа кола или първа спортна кола, ако искате да се научите да карате. Понеже не може днес да вземете книжка и утре да скачите на кола 400 кола на задно задвижване. Защото просто ще останете на първия завой и всичко приключва. Първия стоп. Да. А пък в тази кола, точно понеже има спортен дух, ако знаете как да настъпите, изобщо не е бавна. И е много добра база да се научите да карате малко по-бързичко, без това да е опасно много за живота. Всъщност това е добра база, на която да се упражнявате и след това вече да си вземете нещо наистина сериозно. Интериора е приятен, но корейците тук са напънали, а нали знаете един човек като се напъни какво става? Парди обикновено или се насера. Така че беше не... много важна мисъл, която може да се запишете някъде, поне ще бъде ценна след години. Така че не е нищо. Добър е интериора, добър е интериора, но не е нещо фрапантно. Използвали са много ефтина пластмаса. Сглобката на интериора е добра, но
пластмасата, която са използвали вътре е ефтина. Но все пак не се усещате в чак толкова ефтина кола като изработка. Не приемайте думите ни за край. Не, въобще не съм. Понеже волана, който държа в момента е кожен, е много приятен, скоро с няма той е кожен, подправил съм си едната ръка на, ако не се лъжа, кожения подлакотник. Аз връщам копчета от мястото им. и Спокойно, двата това при подлакотника. повечето автомобили заварят така вратките на парното, така че не е нещо Тоест фрапантно. всичко, до което се докосвате в автомобила, Е е ефтино. много приятно. Топер. Колата не е чак толкова лоша, колкото си мисли Стефан. Не, аз не казвам, че е лоша, просто казвам минусите и плюсовете. Здрава, надежна, читава, безпроблемна, има добра визия, комфортен интериор и така нататък, но е скучна за каране и е ефтина. В смисъл, Да, ефтина и- е изработена. Един от малкото и минуси, като имам предвид сериозен минус, е доста трудното паркиране, до което ще стигнем след малко. Държи ръчната обаче, много Чакай, държи. чакай. Много държи. Никой се панира, че ще не отнесе тя с 240. Като по детски не знае, че минават при вас стати на ваделка, ама с това се оправите, ама тук не се оправите. Момент, че тук е една дача да сте реши, че пътя е нин. Е, така, вече сме в Чайка. В чайка ли сме? В Чайка сме. В чайка сме. Чайка е квартал. Дупки! Да. Внимайте като минавате през дупки. Благодаря, че. И сега идва момента за паркирането. Избираме си едно доста широко място, на което може да паркирате 3 S-класи. Това беше задната. В интерес на истината паркирането не е чак такъв проблем. Не бе, като можеш да караш. Но зад нас има кола, до която нямам никаква представа колко място има. Сус! И сега мисля, че е хубаво да спра. Аз залагам на 1,20 м и сега ще вземем камерата. да видим Ръчна се дали- натиска с натиснат бутон. Оп, оп, оп. Ръчна се натиска с... Вече станаха 1,30 С натиснат бутон се натиска ръчна, за да не се чува този гадния звук, да не се чува този гадния звук. Но това е с натиснат бутон. Да не се чува. Тук не Да. е. Гледам, вие замислено. Нека да проверим, сега ще вземем камерата. Дали са наистина 1,30 м след пускането на ръчната. Оп! Както знаете, в света на бизнеса винаги е по-добре да дойде камион. Ще изчакаме камион. Това става много добро. Открихме скърцане в колата. Да. Ай, дай малко по-ефтева. Готово, давай. Здравейте! За пореден път ни даваха кола, която да ви покажем. А именно Hyundai Coupe. Да, колата, която ще ви покажем днес е ефтин, бюджетен, спортен автомобил, който е супер полезен да си носите картофите на село. Защото спортните коли за това са най-подходящи. За да се возите картофите бързо, разбира се. Шегата на страна. Да, майтапа на страна. Тъшака на страна. Съжака на страна. Прекъсват. Ало. Наближава края на видеото и закопчаваме коланите, за да ограничим количеството простотия този път. Да обобщим за автомобила като цяло. Колата е изключително здрава и надежна. Не дейте си купува най-ефтиния екземпляр, защото ще съжалявате, понеже 100 човека са се изсипали да я карат ентусиазирано и ще е пълна вздухана барака, която се чупи. Макар и колкото и да е здрава, тя ще е захабена, няма да е приятно за шофиране и така нататък. Вземете си нещо малко по-скъпо, но което е запазено и ви е приятно. Да. Свикнете с ефтините пластмаси, които не са чак толкова ефтини според мен. Окей си. Имате пластмасова закачалка тук, да си И закачате тук от разни двете неща. страни се закачите ризата. Да. И ако сте Да? първа кола или първа по-спортна кола, ако до сега сте карали някакви по-слабички, това е един много добър избор да се научите да карате без това да е опасно за вас. Бюджета ви също няма нужда да е много голям. Между 2 и 4 Като обувката ми 45 на Между 2 и 4 хиляди лева ще намерите много добър екземпляр. И това е като цяло всичко за колата. Абонирайте се за нас. Ето там долу може да се абонирате за нас, долу в описанието да харесате Facebook страницата ни, ето където някъде дет ми е обувката да
гледате предишното видео. Видео с стройката. Харесайте видеото и до следващия път. Чао и до скоро!